Тревожното натрупване на тежки криминални престъпления беше сред темите, обсъдени на заседанието на Консултативния съвет за национална сигурност. Министърът на вътрешните работи Валентин Радев разкри, че извършените експертизи дават основание на разследващите да направят категорично заключение, че тялото на намерения мъж в село Луково е на шесторния убиец Росен Ангелов. Притеснението беше общо, че един човек, който е убил 6 човека, въоръжен се разхожда в района, който, знаете, парцелирахме и успяхме да го намериме. Системата, държавата, не само Министерството на работа, Министерството на вътрешните работи, в тази посока работи добре. Тревожен и всичко, и особено в началото на председателство. Случай емблематичен, както и разстрела. Между другото, ние казахме, че това е стрелба по държавата за убития данъчен служител. Оттам започва всичко, там ни притисни много това, работим активно и по този случай. По отвличането, по банкоматите, всичко. И съвсем скоро ще чуете резултати там. Валентин Радев подчерта още, че през 2017 година разкриваемостта на убийствата е почти 100%. От извършените 95 убийства, 94 са били разкрити. Въпреки това министър Радев изтъкна, че всяко престъпление от подобен характер е повод за притеснение.